Днес ще си припомним да правим микроскопски препарати тип висяща капка. Това е наистина малко по-особен препарат, за чието изготвяне е необходимо наистина уверена ръка, малко повече търпение и, разбира се, да му отделите повече време, когато го поставите под микроскопа. Спомняте си, че препаратите, които използваме най-често в учебната лаборатория, се деляха на две основни групи. Свежи покривни препарати, към която група и препарати тип висяща капка, и трайни микроскопски препарати. Свежите микроскопски препарати имат значително по-малко предимства и много повече недостатъци в сравнение с трайните микроскопски препарати. Припомням ви, на първо място бактериалната цитоплазма има коефициент на пречупване на светлината, сходен с този на водата, така че клетките изглеждат почти прозрачни, трудно се наблюдават. Повечето случаи те са многослойни, наричаме ги анизотропни, трудни са за наблюдение. Също така, те могат да бъдат и опасни в някои случаи, тъй като клетките остават живи. Живи са и в момента, в който ги наблюдавате под микроскоп. Предимствата им се свеждат до следното. Наистина са бързи, приготвят се бързо, спестяват време и консумативи. Но същинските им предимства са две и то хищ не са за пренебрегване. Единствено, чрез свежите микроскопски препарати може да наблюдавате клетките такива каквито са. Те са непроменени, остават живи, както ви казах. Тук няма изсушаване, фиксиране, оцветяване, както при трайните микроскопски препарати. Все манипулации, при които рискувате да промените, да деформирате, да увредите структурата, която искате да наблюдавате. Макар и да не дават информация за вътрешния строеж на клетката, свежите микроскопски препарати са единствените препарати, които в учебната лаборатория ни позволяват да наблюдаваме бактериалната подвижност. Именно за това е разработен и се използва препаратът тип висяща клетка. В упражненията го използваме за наблюдаване на бактериална подвижност. За изготвянето на препарат тип висяща капка е необходимо да имате следното пред вас. Използваме предметно стъкло, което е малко по-особено от стандартното предметно стъкло. Виждате, че в центъра на това предметно стъкло е разположена ямка. Именно в тази ямка вие ще поставите свободно да виси капката от това, което ще наблюдавате. Това е целта на тази ямка. Поради тази причина е необходимо да използвате и малко по-големи от стандартните покривни стъкла, да използвате по-големи, които да обхващат диаметърът на ямката. Как се прави самият препарат? Знаете, че в упражненията използвахме най-често грахова култура като обект. Тя се характеризира, когато се развие с разнообразни форми, включително и такива, които са подвижни. Когато започвате да приготвяте този препарат, е необходимо да поставите пред себе си покривното стъкло, а не предметното, покривното стъкло върху плота пред вас и в центъра на това покривно стъкло е необходимо да поставите една малка капка от граховата култура, която ще изследваме. Това е тънкият момент в приготвянето на този препарат. Размера на капката. Тя трябва да е толкова малка, че когато поставите двете стъкла в комплект, тя трябва да виси в ямката на предметното стъкло. Тук най-често се затруднявате, тъй като капките са по-големи, а когато са по-големи, те опират в дъното на ямката и по този начин се нарушава смисъла на препарата и се затруднява наблюдаването. Така че хубаво е да оттренирате няколко възможно най-малки капки, които може да направите и когато сте убедени, че ги правите, е добре да поставите такава капка в центъра на покривното стъкло. В повечето случаи се използва или пастьорка, или много малка пипета, с която правите в центъра на покривното стъкло една много, наистина малка капка. Следващият момент, в който трябва да се справите, е да намажете четирите страни на покривното стъкло с вазелин. Използваме вазелин в лабораторията, но каквото и да е необходимо да залепи стъклата едно за друго, тъй като след малко ще бъдат обърнати. Помагаме си с клечка кеврит, да не се цапаме и хубаво налагаме вазелина по краищата на покривното стъкло.
когато го поставите така, вие си гарантирате, че стъклата ще залепнат едно за друго. Капката е в центъра на покривното стъкло и то е намазано с вазелин. След което е необходимо да вземете предметното стъкло и да го насочите така, че ямката да е насочена към покривното стъкло, т.е. към плота. Центрирате го така, че центърът на ямката да съвпадне с капката, която сте поставили върху покривното стъкло. Притискате ги и се надявате капката ви да е достатъчно малка, така че да не опре в стъклото, с което току-що натискаме. След което е необходимо с бързо движение и рязко да обърнете препарата. Обръщате го и в този момент капката, която сте поставили върху покривното стъкло, виси свободно в ямката на предметното стъкло. Така може да поставите под микроскопа и да започнете наблюдаването. Това също е един момент, на който трябва да обърнете внимание, тъй като ви е необходимо търпение. Защо? Защото когато поставите стъклото на микроскопския препарат, разбира се, от най-малкото увеличение, хубаво е да започнете наблюдаването от ръба на ямката, от ръба на капката. Дори при това малко увеличение, тя ще се наблюдава значително добре, след което сте сигурни, че сте намерили капката, започвате да сменяте увеличенията, обективите, така че да фокусирате в самата капка. И с малко повече търпение и късмет ще може да наблюдавате отчетливо бактериално движение, което веднъж, когато го видите, не може да го сбъркате, веднага ще го разпознаете, тъй като то наистина е доста отчетливо. Ето така може да добиете представа за бактериалното движение, което може да наблюдаваме с този тип свеж покривен препарат, тип висяща капка. Благодаря ви. Това беше.